Сигнала за първата катастрофа е подаден малко след 7:30 тази сутрин. При нея има само щети по автомобила, който се завърта и катастрофира. При втората обаче има пострадали мъж и жена, които са настанени в болницата в Казанлък без опасност за живота. Информация в полицията е подадена в 8 часа и 5 минути. Заради зеленен участък на пътя три коли се завъртат и блъскат една в друга. От удара една от пътничките изхвърча от автомобила и пада в канавката. За щастие се отървава само с измъкнато рамо. Втория пострадал също е пътник, но от друг автомобил, той е с счупен крак. Движението в участъка около село Ягода остана затруднено до ранния следобед.